И така, 19 октомври 2022 година, преди да започна това видео, обаче една така вметка, кратичка, и тя е, че това видео не може да бъде по-дълго от 7 минути, защото имам точно 2 гигабайта, така че ако искам да снимам и утре, трябва да направя и двете видеа по около 7 минути, максимум 7 минути и половина. Спирам с това уточнение и по същество. Днешния ден, както може да се досетите, нищо не се променя, само датите в календара и за статистиката, а пък като цяло за мен 17 години вече подред. Държавно-частния българо-американски облизваческо-клаксонов уродлив педжа Франкенщайн работи с пълна сила и през днешния ден така имах доста възможности да се убеда в това нещо, като се започне от самото начало на деня, където този път явно някаква свежа идея е дошла в главата на властимащите и вместо така да предложат на вниманието ми обичайното петле, този път разнообразиха с кучета, събраха една сория кучета пред къщата. За съжаление не мога да го снимам сутрин, защото слизам да си пия фреш само и не нося телефон. Една сория кучета, при което се зачудих така и неволно на глас си зададох въпроса: петлето кога? И ето, че не много късно, всъщност да видите, че и днес самолетната история не спира и на селото, и тук. Какво бях тръгнал да ви кажа? Ето, че и петлето не закъсня, няма след около минутка след отправения от мене въпрос и петлето ни го извадиха на показ, за да стигнем вече до сутрешното кафе. Както знаете, днес по-раничко трябваше да отида да правя колата. То пък излезе, че е счупена и друга част от ходовата пружина е счупена. Как се счупи тази пружина, не знам. С оглед, че при тези хора случайни неща не се случват, съм пак под въпрос и дълбоко замислен за какво всъщност иде реч. Но както и да е, това са си мои размишления, които си запазвам за себе си. Както преди години змия ми пада в колата, както редица други проблеми съм имал. Един път пък гориво започна да изфърча от уш, откачил се някакъв бензинов маркуч. И сега историята е много под въпрос, защото все пак това е пружина, а пък вижте тук какво става. Просто организацията е много стабилна, не един, ми два самолета, почти паралелно движещи се, както може да видите. Уникално. Да продължим на там. Бях стигнал до сутрешното кафе, където ненадейно пък веселата компания от тази къща до нашия двор насъбрала майстори или там някакви хора такива, които ни ги натрапват и тях усърдно тук в поредни дни. Не е за вярване, пореден самолет, дано да се вижда. Ето го. Пореден самолет, аз наистина не знам, тук може би е някакъв авиокоридор или един го Бог знае, нямам представа. Наистина над София не съм виждал толкова много самолети, колкото тук летат, и не си мислете, че и тази работа е с някакъв произволен, случайен характер и така нататък. Понеже времето ми изтича, сутрешното кафе, веселата компания, смехове,
Отивайки в близкия областен град, същата работа, отдалече клаксончета и разбира се зад колисното поведение сред хората, така, с които имах контакти. Прибирайки се тук в село, пак тази шумна компания на нашето внимание бяха изложили. Аз пък имах работа да си върша по къщи, по кухня, по неща. Знаете, че се прибирам в петъка и утре ще е вероятно последния клип, който за 7 минутки е крайно недостатъчно да каже каквото и да било. Тук преди да тръгна насам, пък разбира се така на посадъчното, така и грижливо отглеждано семейство, най-възрастният представител дойде един демонстративен разговор да спретне пред нашата къща, полунаща, защото знаете, че имаме са квартиранти вече, са собственици в джъчеста, не българи, разбира се. Те са българи, но не носят български имена, така че вероятно произходът им е не особено български. Така се работи в тази държава, демократична, свободна и правова, като и днес направих пък впечатление едно така изказване на този главен прокурор, на който са му завряли и на него езика между устните. Той заговори за конституционна криза човека. Да се въобще дали има такъв закон в тази България и дали въобще има някакъв закон, който да функционира, който да не е така под контрола на отвъдокеанската държава. Цирковете иначе парламентарни продължават в пълна сила. Ще следим и там с интерес какво се случва и следващите клипове вероятно ще бъдат снимани от София при всички случаи, защото нямам памет на телефона и разбрахте още в самото начало да не губя ценни секунди. С това слагам край на видеото от демократична, свободна и правова държава, в която пък и някои така сега чак се сетиха, че защо било такова нивото на политическите партии, защо било такова нивото на футбола, на полицаите и на каквото там се сами може да се досетите и си седиме на ръба, констатираме си едни неща и продължаваме да не правим нищо по въпроса. За това с нетърпение очаквам да се пребера, за да наистина да предприема нещо конкретно. Жалбите ми очевидно не са ефективни, няма ефект от тази работа и трябва да се прибегне до следващия ход, преди окончателно тези хора да ме ликвидират. Затова с това всъщност слагам край на клипа. На вас приятна вечер от една свободна, правова и демократична европейска държава. Чао от мен!